Първото изложение на производители и занаятчии от община Добричка се провежда днес пред сградата на местната администрация на площад Цар Борис III в Добрич. Инициативата се организира от кмета на община Добричка с подкрепата на фондация Добруджа, история, култура и традиции. Това събитие е своеобразно продължение на ежегодно организираната алея на занаятите и земеделските производители по време на провеждането на емблематичният фолклорен събор «Песни и танци от Слънчева Добруджа». Идеята и крайната цел на събитието са насърчаване на развитието на стопаните и занаятчиите и реализацията на тяхната продукция чрез подкрепата на община Добричка, заяви в словото си кметът Соня Георгиева. Изложението дава възможност да станете забележими както за жителите на община Добричка, така и в регионален и национален мащаб. Всички нас ни обединява любовта към добружанската земя. Нека това ново начало се превърне в традиция и поводи за срещи с вас, нашите производители и занаятчии. Откривам първото изложение на производители и занаятчии от община Добричка. Богато разнообразие от пресни плодове и зеленчуци, храни и напитки, мед и пчелни продукти, плетива, везма, играчки, сувенири и накити представят изложителите. Един от щандовете, чиято продукция се разграби буквално за минути, е на младия Иван Стефанов от село Богдан, който за първа година отглежда малини. Не е лесно, особено с липсата на работна ръка е осезаема. Значи привлечеме това, че понеже баща ми е от село и аз още от малък съм по нивите общо взето, по машините качен, но иначе съм се занимавам по принцип уча киберсигурност, четвърта година последна и се занимавам със съвсем различно нещо и реших да пробвам малко в по-различно направление с малинопроизводството. За сега съм доволен, не очаквахме толкова голямо търсене тази година и просто, значи, общо взето реализацията пуснахме малко, нали, като реклами във Facebook, в групички и те просто хората луднаха и направо телефона нон-стоп звънеше. Дори сега има поръчки, които трудно, нали, за след седмица ги изпълняваме. Емилия Димитрова пък е завладяна от тайнството на българската шевица, с която се занимава от година и половина. Моделите от начало се ги купувахме, а сега вече от година с съпруга ми заедно по метода на Лазар Бунгурев, кодът на шевицата. Ние си ги правим. Може да бъде като наричане за здраве, за благополучие, с името на човека. Значи тази шевица е здраве и любов. Това е наричане също здраве, любов, късмет, благоденствие. А тук на бодито, това е шевицата на България. Има голям интерес и хубавото е, че младите хора просто искат да се възвърне българското. Това е радващо. Намеренията на община Добричка са изложението да стане традиционно.